Ана, моля те, вдигни. Аз съм духът на настоящето. Няма да слушам драматичните ти глупости. Преследвам те. Отборници двамата в отбора на Никс. Рандъл направи дабл-дабл от 28 точки. Томи Морис много лесно в последната част. Образува защитна бариера, като успокоява стомашните киселини за 3 минути и предотвратява рефлукса до 4 часа. Следващия път сме вкъщи. Ти пък кой си? Ченги е в детската градина. Събота, 20:30. Да си татко? Не знам. Време беше да донесете добри новини. Не посъмнявах. Да, точно. Здравейте! Как мина с борда? Не е много добре. Изгониха ме. Много съжалявам. Не е проблем. Все пак ще изпълним плана. Сам ни прия се Да говоря с него в кабинета. Доста си уверен за човек, който не успя да дръпне с посека. Сами се упражнявахме с нощи. Чудесно. Как да уволня Франк? Боже, защо го казваш така? от стола пара и я закарах в болница. Кога ще го направиш? След 6 до 8 седмици, ако спазва предписанията. По-назад. И за Робърт Санчес и Блекбърн праща повече хора в предни позиции. Хубава беше идеята с диагоналния пас към Марко Корея, но все пак подаването беше по-напред. Така че Корея нямаше как да стигне до топката. Стигна автобуса като футболист, който играеше във второто ниво на Нидерланд. И ето, че сега е дадена сигнала тази смяна да бъде извършена. Похвал беше достатъчно далеч от последствия. Първо, разбира се, и в Италия най-вече експертите ще правят анализи, които ще бъдат и много по-меродавни. Ще чуете такива и в коментарното ни студио. Само като погледне как почна мача с този ранен гол на Интер, много често треньорите казват, че това е най-големият кошмар. Като планираш нещо в случая 2 седмици, анализираш играта на... Двамата като футболисти на Рен с сходни номера, 24-ти за Онучите и Аз в 11 пуснаха, аз го спрях, защото ме ограничиха за цига. Да, че като го спреш не се учи там. Да. Това мама ли е? Плаче ли? Защото бях лош сега. Нещо само заведнъж и без ангажименти Сайлът. Да. Викат го, когато искат гарантирана смъртна присъда. Прякорът му е доктор Смърт. Доктор Смърт? Изгонен от Американската психиатрична асоциация за... Тоест на запазване на аванса на почивката. Сам Стъпс извърши нарушението, а не трябваше да го прави, тъй като имаше съотборник до себе си, който евентуално да спре Калмът, който се бе впуснал в левия фланг.
over. Carlos, you get the box with the white sign, please, inside. And you get the one with the red. Красавчик. И ето, че втори лап преминава в половината на целта. Само Коща. Много хубав завършващ удар. Никакъв шанс за вратаря на... Как така? Как къде? Не, нито не мре. На земеделието, на министъра на финансите. 2 дни бяха изключително интензивни, изключително натоварващи за всички. На земеделието, на министъра на финансите. Резултат ясно е, че няма как всяко нещо да бъде изцяло постигнато, но важно е да се стигне до консенсус, който да удовлетворява всички. Още трябва да се постарае, обаче англичанинът, ако иска да достигне Серокира си на върха на... Получава възможността да напредне, но няма опции пред себе си. Към Опенда, но тази топка беше невъзможна за овладяване. И веднага Сушка се извинява на... Уважения, нали сега вече влизаме в игрови ритъм през 3 дни, имаме мачове и вече трябва да се... Получихме гол, което беше добре. Също така малко да съплим, но като ритъм, като динамика стана една добра промерка. На Уелтън направи резултат 2-0, но след появата през втората част на някои от юношите, които остават. На дисциплинарно производство срещу Сарафов. Сбърката между Гешев и Сарафов продължи днес. Свързано с къща в Барселона. За нея се твърди, че е на лидера на ГЕРБ, Бойко Борисов, а той пък категорично отрича. Върти изнасянето от по-предни позиции от играчи на Марсилия и нарушение. Или на когото е било от другите футболисти на Марсилия.